Как натиска? Не ще да скача, значи е добър. Да, да. О, рибата е много хубава, тя пукне. Охо! Мамо, тя е много хубава. Има ли други около нея? Не, само. Само е много хубава. Кеф? Той е кеф, ама не знам какъв шанс има. Нещо си върви като подводник, аз не му правя нищо отдолу. Жокер читубата. Като има жокер, се случват нещата. Да. Много е хубав, обаче той знаеш как си плува, долу все едно малко не съм го закачал. Той не те усеща. Е така, вчера един ме мъчи. Много са силни. Не му е за първи път, да знаеш. Памперси имаш ли в тази кутия отзад? Оп, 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 оп. Здрав. Нищо, няма много да издържи още. Още 25 минути и е готов. Аз една риба я водих 2 часа и 20 минути. И си свикнал. Тая въдичка много не я дигай на високо. Да не... Още че той си почива в момента. Еми... Много хубаво. Смисъл не е някакъв огромен, но е. Той си те дърпа даже. За тебе кеф, ама за него не е много. Сега се чуди какво става. Какво става? Някой чеше ли ме? Какво става? Каква е тая риба, де ти я лапнах? Охо. Гледам как се върти. Еми. Не, тя няма сила въдичката, човек. Това ако една въдица е ясно. Нищо да е, ще се умори. Няма да е все така. А пъй не скача.
Продължаваме на ново видеото, че нещо прекъсна. И след още 25 минути борбата продължава. Гледам, че как се върти точно зад мене, видиш ли? И... Още не мога да го видя. Чакам го. Освен да го карам към плитката. Ей, сега ще го видиш. Ето тия ръмове, ако прави, може да се изгори. Да. Рамото, как е рамото? Работа е топ. Не го усещам даже. Мисля, грам не го мисля. Добре се е заковал. Старец е морето. Ей, сега ще се покажа. Охо. Добре, добре. И не е предвидена за 4 кила риби. Ох. Айде, Лефер, излизай, че нямам батерия. О! Вчера свиридата май по-лесно си я извади. О, свиридата беше извадил вече... Ладно. Отдавна да е в чантата. Оп, оп, оп! Пази краката. Е, това беше? А, така. Браво, браво, браво. Това ще е благодарско. Не знам за какво е, ма окей. Чакай се да го видя какво ще стане. Той между другото се е откачил. Е, така най-обичам. Само да се не сети, че може да поскачи. Нема, то е. Няма, че тя 2000 има карата. Айде да напълниш кокана с такива. Е, сега ще ти покажа. Само да го чая това. Ето трета част. Нещо как се снима и спира да снима. Нищо, ще е трилогия, 3 части.
Я да го видим са. Та жукероядач. Това е кофти. Машала. Добре. Браво. Виж сега какво става с толкова кам. То май няма място за този лефер. Оп. Опа. Малко шарена такова скаране. Добре, добре. Е това е. Ой, баракутки, ципурки, люцуси. Да. Оставил си едно място за лефера. Има. Ако дойде още някой, има и за него. Това е. Да идват, да идват. Абе, такова, може и да ми не вземете фанелката на кравите от на Степос, нали? Крайна сметка. Ако и сега не бехме фанали, Няма. Имаш титулярна фанелка вече. Не може да се излагаме сега. Ама откак имаш титулярната фанелка, се случват нещата, а? Това е. Айде, спираме. Спираме да си починем, момчето.